В момента снимам. Ай, разказвай за историята, която предстои да видим. Значи, чакай малко, тези за светлината да ми се осветялите. Виждам ли са? Да. Добре. Значи, сега ще наблюдаваме как Стоян ще дрифтира с неговата гадна синя Хонда. Той къде между тази видях светлините? Той откъде минава? Чуваш ли? Мисля, че е затънал. Ето го е. И той идва. Чай сега. Тук да застана. И само да не стана бучо отгоре. Чай, мисля, че от е тук трябва да снимам. Аз съм казал, че има много сняг, няма да стане. Кой знае как такива вътре се прави? Вън! Аз му казах, че там стане по-яко и ето се получи по-яко. Той сега трябва да ходи долу да обръща. Надявам се само после да имам бензин да се приберем. Що, няма бензин? Ага. Това, че мисля, че има за 23 км, не съм сигурен. Той се обърна ли? Виждаш? Маля, че как мина покрай те. Сериозно много близко мина покрай те. Да, бе, им се удараха гащите в тия. Маля, колко е тъпчест. Мисля, че ми се дава огромни глупости да прави такива неща. Както подбърна на мене, но... Аз...